В една чаровна гора живееше малко птиче на име Мило, което се страхуваше от летене. Въпреки че обичаше да гледа другите птици как летят свободно, Мило се чувстваше неспособно да ги последва. Всеки ден се криеше сред клоните, мечтайки да се извиси сред облаците. Една сутрин Мило реши, че повече не иска да стои настрана. Със сърце, треперещо от вълнение и страх, той се изкачи на висока клонка и с дълбок вдъх скочи. За съжаление, падна в меката постеля от листа под него. Смутен, но не и победен, Мило осъзна, че летенето изисква повече от просто желание. Видяха го Елдора, мъдрата стара птица, която беше известна в гората със своите летателни умения. Тя предложи да помогне на Мило, като го научи на основите на летенето. Елдора постепенно го учеше как да разперва криле, да използва вятъра и да остане спокоен във въздуха. След множество упражнения под ръководството на Елдора, Мило започна да се чувства по-уверено във въздуха. Всеки нов ден донесе подобрение и скоро Мило вече можеше да лети с лекота. В един прекрасен ден той се извиси високо в небето, преодолявайки всички свои страхове. Докато планираше през въздуха, другите животни от гората го гледаха с възхищение. Кацайки обратно на клонката, Мило беше посрещнато с аплодисменти. Всички празнуваха неговата смелост и успех. Мило доказа на всички и на себе си, че решимостта и вярата в собствените способности могат да преодолеят всяка пречка. От тогава насетне, Мило не беше просто малко птиче в гората, стана символ на смелост и вдъхновение за всички, които се страхуваха да следват своите мечти. Небето се превърна в негова арена, където той продължаваше да изследва и приема нови предизвикателства с отворени криле.